Сега Добро утро, Европа продължава с обещаната прогноза за месец юли. Ще дойде ли хубавото време? Ще свършат ли дъждовете? Анастасия Кирилова ще ни каже, синоптик от Националния институт по метеорология и хидрология. Добро утро! В навечерието на юли какво ни вещае прогнозата? Добро утро! Типичен месец юли ни очаква с температури около нормите, извалежи около нормите в по-голямата част от страната. За сега през повечето дни очакваме да преобладава слънчево време. Разбира се, ще има краткотрайни следобедни валежи, типични за лятото, главно в планинските и западните райони. На изток времето ще е по-сухо, с повече слънце, с по-високи температури и с по-малка вероятност за валежи. Лятото ще дойде ли в крайна сметка през юли? Да, аз мисля, че вече през последните дни усетихме доста летни температури. В по-голямата част от страната бяха максималните около и над 30 градуса. Така ще бъде и днес доста топъл ден, предимно слънчев, без валежи. Не очакваме в днешния ден валежи, така че хората, които пътуват, могат спокойно да си планират пътуванията. А на July Morning нека да гледаме и картите, докато си говорим с вас. Така, юли 2023-та. Средни месечни температури? Около нормите, най-ниски между 12 и 17. Това не са студени сутрини, прохладни. Най-високите между 34 и 39. Кога? За сега очакваме това да се случи през третото десетдневие, когато ще има най-много слънчеви дни и най-високи температури. Не е изключено и преди това в отделни дни, в отделни места да се повишават над 35-36 градуса максималните температури. Но радостното, поне така, ако може да кажем на фона на предишния репортаж за горещото лято в Западна Европа, че при нас за сега не се очакват в най-горещия месец температури над 40 градуса. Знаем, че температурните рекорди в България се измерват през юли и те са 44-45 градуса. Такива температури за сега не очакваме. Нека да видим следващата графика. Времето в планините, тъй като често хората планират екскурзионни летувания и по-продължителни преходи, нека имат предвид през повечето дни, особено през първата половина от месеца, краткотрайни следобедни валежи в различни дни на различни места, но все пак да следят прогнозите и да имат предвид, че в следобедните часове ще има такива валежи. Морето ни интересува. Давайте ще кажем към морето. И за морето. Следващия слайд е посветен на Черноморието. Ще има и по-подробна прогноза по-нататък, но предимно слънчево, сравнително топло, по-голяма вероятност за валежи за сега. Има около 3, 10, 14, 15 юли. Това няма да е навсякъде. Валежите няма да са продължителни. През нашото Черноморие по орографски причини преминават размити атмосферни фронтове, така че на отделни места ще има краткотрайни валежи. Не очакваме трайно влошаване на времето по Черноморието през юли. Температурите там ще бъдат около и над нормите. Ще илюстрираме това със следващите графики, където съм подготвила аномалията на температурите по седмици през юли. Искам да обърна вниманието на зрителите на това, че през всички седмици от този месец в Източна България имаме положителна температурна аномалия, т.е. по-високи от обичайните температури. В Западна през повечето дни ще са, през повечето седмици ще са нормални температурите. Индикация за сравнително студено време има сега през първата седмица от юли. 3-10. Да, но това няма да са ниски температури, няма да е това хладно време, което беше през юни, с нормални за месеца температури, близки до 30 градуса максимални. Ако може да погледнем и към следващата графика, която илюстрира прогнозите за аномалии на валежите по седмици, виждаме, че през повечето седмици в по-голямата част от страната нямаме аномалия на валежите, т.е. сравнително нормален месец с малко валежи в по-голямата част от страната. През първите дни индикация за по-значителни валежи има в Западна България, т.е. това е следващата седмица, ще имаме обстановки с валежи. За сега има вероятност в отделни дни да има и по-значителни валежи, но те ще са тук в най-западните райони. А на изток слънце, чудесно. На изток слънце, нататък. Да. Следващия слайд, ако може. Специално внимание обръщам на Южното Черноморие. Защо? С една снимка на маслен нос. Защо на Южното Черноморие? Имате закачка много с кмета на Царево вие. С кмета на Царево господин Лапчев имаме такава закачка от дълго време. Даже по-скоро тя е едностранна, защото той често ни обвинява, че причината за слабия сезон в тяхната община са лошите прогнозите за лошо време, които ние издаваме. Ето сега ще си позволя да обърна внимание, че през следващите две седмици вероятността за валежи е много малка. Очаква в Царево хубаво време. Хубаво време очаква туристите в Царево.
Слънчево, топло, с максимални температури над 25 градуса през всички дни. В някои дни ще са близки до 30 градуса. Вятърът ще е съвсем типичен, бризов за лятното време, с изток, североизточна компонента през деня, с това благоприятства и високите температури на морската вода. Тоест, ако така, няма туристи в Царево, не е заради вас. Причината не е в прогнозите за лошо време. Такива прогнози този юли за сега не издаваме. Добре, чудесно. Продължаваме нататък. И това е последно акцент на седмичната прогноза. От 1 юли започваме с сухо и горещо време, с доста слънчево време в следобедните часове, при вечер и през нощта срещу втори. В Западна България очакваме лабилизиране на атмосферата, краткотрайни валежи, грамотевици. В неделния ден в Западна България остава с повишена вероятност за валежи. В понеделник на изток ще превали, но превалява и спира. От вторник, слънчево време в по-голямата част от страната с краткотрайни следобедни валежи, главно в планинските райони. Максимални температури между 27 и 32 градуса, типично за юли време. На Джулай? 1 юли трябва да бъде посрещнат със слънчево време. Мисля, че изгрева няма да бъде препятстван от облаци. Надявам се всички да прекарат добре. 15, 16 и 17 са най-горещите дни в годината, така наречените горешници, нали не бъркам? Те са всъщност са в края на месеца, 27, 8 и 9 юли, ако не се лъжа. Климатично са така, но поради преместването на приемането на юлиански, григориански календар и разместването в църковните празници, се счита, че те, тъй като са свързани с религиозни празници, се счита, че са сега на 15, 16 и 17, но на практика най-горещите дни наистина са в края на юли. Ще така имаме ли наистина и такива горещи дни в края на юли. Да, така очакваме да бъде последното десетдневие на юли. За сега прогнозите са за сухо и по-топло време, така че очакваме тогава и най-високите температури. Много българи са в Гърция, в Турция. Там какво време да очакваме? И там мисля, че няма основание за сега за притеснения. Разбира се, ако в случай, че премине някой циклон и за известно време влоши времето, може да се случи и това, но за сега вероятността за това е в близките дни не е голяма, така че мисля, че няма да имат проблеми. Температурата на морската вода? Температурата на морската вода по нашото крайбрежие е от 22 до 26 градуса и се очаква да се повиши още през следващите дни, както споменах с атмосферната циркулация е такава, че вятъра благоприятства задържане на високи температури на морската вода по крайбрежието. Обикновено тя изтива, когато духне западен вятър и отнесе топлата вода навътре в морето. Имахме необичайни явления, мъртво вълнение, вълни през юни. Ще има ли малко повече спокойствие през юли? Обикновено това се случва около средата на август. Мисля, че след 10 август започват по-характерно. Беше необичайно за юни, да. Да, за сега аз не мога да прогнозирам това, за съжаление. Това е обект на морската метеорология. Аз не съм специалист по нея. Но мисля, че за сега няма проблеми с това. Надявам се и да няма през целият месец. Тоест, по-динамично време, първата десетдневка на юли. Да, до средата на до юли. До средата, но предимно на запад. Да, главно в Западна България. Главно в планинските райони, краткотрайни следобедни валежи. На изток слънчево време и подходящо за летуване на българското Черноморие. Чудесни новини ни казахте. Благодаря ви за което. Анастасия Кирилова е това. С тази прогноза приключваме този слот. Продължаваме след минути.